нужно е да си подготвим три чаши вода. Добре. Това си обикновена вода за пиене. И да разделиме водата в двете чаши. Едната чаша трябва да е по-малко, другата трябва да е повече. Носите си макаронки, принципно това са макарони, но в момента това са нашите клетки. По принцип това са макарони, но в момента нека да си представим, че това са нашите клетки в организма. Винаги си взимаме йодна тинктура. Това, което е нужно да обясниме, че както е тази вода чиста, по същия начин всички ние, когато се раждаме, сме толкова чисти организми, с такъв чист организъм, незамърсен, като чист и кристален, като водата. С годините малко по малко йодната тинктура всъщност се използваме като своевременен замърсител в нашия организъм, за да покажем. И обясняваме. Всъщност, това са първите бомбонки, които приемаме, и първия шоколад. След това малко пица. Имаме някоя кебабче, кюфте, някои. След това имаме малко прием на алкохол, на безалкохолни газирани напитки. Естествено, няма да забравят цигарите, слагам ги заради себе си. И така нататък. Всъщност, виждате какво се получава. С годините нашия организъм ето така започва да се замърсява. И да вземем нашите клетки, все пак да ги пуснем в тази мръсна среда. Не знам колко ще успеете да видите назад, но моментално те започнаха да почерняват. След това изваждаме едната клетка и я показваме. За сравнение. И си ги оставяме отпред, нека се гледат тези двете. Тук използваме втората чашка, в която сложихме малко по-малко чиста вода. Нека да се опитаме да върнем част от замърсените клетки или макарони в една чиста вода. Да видим какво ще се случи. Те остават мръсни, нали така? Всъщност, колкото и да е полезна водата, да я приемаме, тя не е достатъчно средство, за да почисти нашия организъм и нашите клетки. И тук идва ролята на нашия любим гел. Слагаме си в третата чаша гел за пиене алоэ. След като сме обяснили и показали колко ценни, важни и полезни съставки съдържа той за нашия организъм. Сипваме в чистата вода. Още преди да съм разбъркала, не знам дали видяхте колко бързо избеляха макароните вътре. Или това показва колко бързо това алоэ, благодарение на всички тези над 150 жизнено важни вещества и съставки, които той съдържа, колко бързо прочиства нашия организъм и нашите клетки. Все пак, вадим пак едно, за да покажем. Едно макаронче. Една клетчица. Ето. Същото това почистено го слагаме тук вътре, при замърсеното. То остава бяло, защото алоето защитава нашата клетка и нашия организъм от следващи вредни вещества, които приемаме ние. Нека сега да си представим, че ние продължаваме. Ние не можем да спрем да се храним и да ядем единствено само здравословни продукти. Ето, поредната алкохол, защото сме били на гости. Сипваме в вече организъм, който редовно приема гел за пиене алоэ. Той бързо се прочиства. Ето, отново е прочистен. Затова е важно,
честата и постоянна употреба на гел за пиене алоэ. Много често са ми задавали въпроса колко време да приемам алоэ. Колко време ядеш домати и краставици? Постоянно. Нека да върнем това нещо тук. Погледнете какво става. Отново получаваме една чиста среда. И ако продължим... Този белия макарон се стои. Белия макарон се стои, да. Ако продължим с времето, тези замърсени макарони малко по малко, те също ще се почистят. Ами, това беше от мен. Надявам се да се